Здравейте! Не знам как ще се чува и как ще изглежда картината, защото снимаме една нова камера. Това е Insta360X4. Тази камера ще влезе в употреба за новите влогове. Какви ще са новите влогове, ми ще разберете като ги почна, но със сигурност са много интересни и смятам, че са ви и полезни и интересни. Или поне така ще гледам да са и интересни и полезни. Що съм колата? Защото преди малко си платих мотора. Пълно си чисто нов мотор. Не съм навършил още 35 години и за мен това е голямо постижение. Да си купя чисто нов мотор от магазина. Мечтаях си го преди година, две, три. Най-накрая го изпълних. А тази камера е много яка, защото само се завърти покрай цялата кола, да погледнете нагоре какво се случва. Пак да видите към мен. Абе, яката работа. Ползвал съм Insta, но до сега качеството не ме кефше. Тази вече излезе с 8K качество. Това видео не е платено от Insta. Купих си я с лични средства. 1200 лева май струваше камерата, нещо от този сорт. Но смятам, че тя ще допринесе доста за доразчупване на видеята в канала. Надявам се поне, а и за мен ще ми е забавно да снимам с нея. Айде, не забравяйте, ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се, защото тепърва ще видите много интересни видеа с мотори, трипове, много интересни дестинации. Да, намирам се пред Yamaha. Тук що си взех документите и бързам да отивам към КАТ, да видя дали днеска ще мога да фана регистрация. Мотора ми се намира там долу, в ония горния кашон. Утре ще дойда да го разопаковаме. А сега да си направя регистрацията към КАТ. Дали ще успея, не знам, защото е 3 часа. Малко късичко, но такова е положението. Набързо ще трябва да се случат някакви неща. Значи събрах документите. Трябва ви гражданска, която в моят случай ще валидна след още 10 минути, затова трябва да поизчакам. Трябва ви сертификат, който ви го дават от Yamaha, договор за покупка и фактура. Обзе, това са документите. Значи, пичове, успях. Взех номера. Сега в момента е 5.22. А бях тук 3.30. Значи, 2 часа и да, за нов мотор става без мотора да е кат. Просто ви трябват тези документи, които ви казах. Сега отивам да хапна нещо, защото ще припадна. И се прибирам, утре нямам търпение. Утре всъщност ще отида до Yamaha, за да го разопаковаме. Да го отворим от кашона. И тъй като той не е сгубена предна гума, там има още някакви неща, които се монтират да сложат по него. Си го взема чак петък, утре само ще го разопаковаме, ще го видя. За пръв път, да, регистрирай го, без да го виждам, без да съм го карал. Колко пари ми струваше цялото нещо, регистрацията имам предвид. 35 лева е самата регистрация, там оформяне на документи, това което ви взимат от КАТ. Гражданската на мотора цялата е 142 лева, като първо плащате първата вноска, която е за 3 месеца, която на този мотор беше около под 50 лева, 47-8 лева. Като до 7 дена след регистрация трябва да си направите анекс, където и да е било другаде. Аз ще го направя тук, защото после направо казах им направо цялата гражданска да платя. И те реално ще ми направят анекс и ще си доплатя оставащата сума за гражданската. В Yamaha дори туалетните са сини. Много яко. Ама аз няма взема син мотор. Ей, кой е човек? Ти го чисто нов мотор. Добре. Какъв бърз анбоксинг. Ето го как идва нов мотор. Ами супер е. Бас якото. Е, много як този свят. Ти мен ми харесва, но тук в България нещо не ми харесва на хората. Не ми харесва този свят? Повече ми харесва синия. Ямахата била трябва да е синя. Синя, аха. А това се води сиво, нали? Това се води техкам. Да бе, там, а техкам, ама закат сиво. Ми не знам. Защото ме питах какъв свят е язик. Сиво е. Те, добре. Що е сиво? Зеленика. Да, но е много як. Цвете е много як. Но също ми харесва. Много як. Ей, утре ще се запознаваме. Видях мотора,
Разопаковахме го. Утре ще си го взема, трябва да го добият. И ще се видим утре. Много яко. Чувството да си купите нов мотор е много яко. Не мога ви опиша кеф, но е много яко. Нямам търпение утре да си го взема и да го подкарам. И явно ще ми върви по вода, защото навън вали. Вчера валеше, когато правих регистрацията. Така че всичко е точно. Това, което не ви казах за мотора, е, че той сега ще трябва да се активира. Както Кари каза, ще ни жени. А реално там в Ямаха ще кажа, че мотора ще го карам аз и след като се активира, вече ще може да се пали. Ще трябва да го откупят. Както видяхте, има някакви разгубени неща, което Гари каза, че за един час горе-долу се сгубява. Разгубените неща са отстрани едни слюдички, предна джанта, трябва да сложи огледала, някакви такива древни работи. И така, наистина нямам търпение утре да дойда да си го взема. И събота, което ще е следващото видео, планирам едно такова дълго трипче с цел разработка. И тъй като така няма, че имам да върша една работа, но просто си удължа маршрута доста и ще си го покарам така, за да може да понапредна с разработката, тъй като има препоръчителна разработка от 1000 км, в които мотора трябва да се кара така по-плавно, до по-малко обороти, но за това ще ви разкажа в следващото видео. А сега, с магията на киното отново, ще пренесем в утрешния ден. Е, сега вече картинката. Трябва да ви е доста по-добра. В момента ходя към, ще да кажа, метрото, ама ходя надолу към Еконта, което е при гарата на Горна баня. Там има спаркове. Взимам си един спарк и тръгвам към Ямаха да видя сгубили ли са го този мотор. Не са ли? За да си го взема. Така че, следващо включване от Ямаха. Хай, чао, Ямаха. Вече съм си на мотора. Еба си кеф. Не мога да си представите колко ми е кеф. Чисто ново моторче от магазина. Моторче е мотор. То си е мотор. Сега трябва да му сипа малко гориво, да го зареда и след това да мина до кат, да си доплатя гражданската и към вкъщи. Явно ще му върви по вода, защото вали. И сега може би трябва да ви кажа защо избрах Тенерето ли? Добре, ще ви кажа. Ами, карам от доста дълги години пистов мотор, 1000 кубика. И малко вече ми е писнало. Не ми се кара. Не ми се кара с 200. Не ми се кара да дам газ по завоите, по дефилета. В смисъл да дам прекалено много газ, имам предвид. Да лягам, да съм дефиле райдър. Просто това не е моето, не ми се прави. И ми е интересно вече. И това е едната причина. Втората причина е, че винаги дори когато съм карал ереницата, вие сте виждали в някакви влогове, искам да отида на някакво място, до някакво манастирче, малко съм по-ограничен от възможностите на мотора, защото с ереницата съм ходил по някакви такива места, но не е най-приятното изживяване на света, а с това ще е easy-peasy, както се казва, с лекота ще станат тези неща. А и третата причина е, че ми се кара малко оффроуд. Сега, не разбирайте, някакъв супер тежък оффроуд. Ами просто е така да излезе на някаква черна пътека, да обиколя по някакви черни пътища, да мога както си караме така и да свия едва ли не поливарата и да отида там да видя какво има те там, защото ми е интересно да видя какво е това там. Много ме дразни такива хора, които се лепат зад мотористите. Направо са трагедия. Никаква дистанция. Това е третата причина и четвъртата причина, че в гаража все още имаме Suzuki 600 на Свети Suzuki-то,
което ако нещо ми избият чевиите и ми се прекара толкова много пистов мотор с някой приятел, мога да го взема и да го карам. Не, този мотор е... Да. Просто искам да се наслада малко на мотора. Сега не знам и какво ще виждате и как ще ви е камерата, защото леко рами вали. Аз даже не съм издел кейса за камерата. А, както ви казах малко по-рано, ползваме ни нови настройки на GoPro-то и отделно ползваме едни филтър. Тук на таблото сега мисля да си лепна една лепенчица, примерно зеленка, която да е до 4-505 000 оборота, така да ме подсеща, че не трябва да прекалявам. Макар че да прекаля нищо няма да стане, но искам да го разработя като хората този мотор. След това се сменя масло и след като се смени маслото, се кара още 600 км, да кажем до 6000 оборота, не повече. Това е много яко да имаш гер индикатор. Сега още в момента трябва да го мисля на къде са ми скоростите, защото скоростите в момента са ми нормални. Не знам дали ще ги обръщам, още не съм решил. Не знам как ще ми е по-удобно с този тип седене. Но може би няма да ги обърна и ще карам с нормални скорости. И имайте предвид, че сега в момента всичко се напасва по мотора. Спирачки, скорости, мотор. И тепърва, даже да не кажа, че ще отнеме някакво време, примерно до към 2-3 хиляди км, така мотора да се разработи, развърви. И чак тогава вече, надявам се да съм ги минал по-бързичко, ще почна на някакви модификации по него. Разбира се, няма да мина без модификации. Какво съм намислил? Ми гледайте бъдещите видеа, за да разберете, но определено няма да стои както го взимам в момента от магазина. Не, че не е перфектен, супер е, но има какво да му се променя, сменя и така нататък, да му се добавя, ако щете. Еми, това е. Много яко чувството. Особено да го карате прав. Той е мега удобен. Просто е... Все едно е правен за мен този мотор. Не знам как го опиша. Много як за каране. Просто е много як за каране. Я видим дългите. Ууу, дългите светят стабилно. Четирите фарчета, иначе само светят само двете лупи. Много яко. Еми, явно ще ми върви по вода с този байк. Са. Да, стъпвам на пръсти. Окей. Или на цял крак. Супер сме. Мислех си всъщност, че сенител ще е по-твърд, защото някакви хора правят някакви модификации да го омекотяват. Той си е достатъчно мек. Но все пак, сега не знам, когато го подкарам оффроуд, може и да ми се стори твърд. Та, общо ще огледам целия интернет и ще подбера правилните модификации за този мотоциклет спрямо моя начин на шофиране и ще го апдейтваме. Така че останете мембъри на канала, ако не сте мембъри на канала или даде сабскрайбъри, ударете един сабскрайб, защото първо предстоят интересни готини видеа. Ай! Продължаваме! И сега да не кажете къде е стария Чочо, що седи зад колите. Ето ме, приятелчета, не се притеснявайте, всичко е точно. Аз съм си аз. Това няма да се промени, изкорени. Просто сега първите метри са малко сложни. И трябва да си настрои часовника на мотора. Гледам, че е 1.16, а то не е 1.16. Но тия неща ще ги оправим после. Ще ги коригирам. Готино е, че таблото ми показва колко, колко са градусите навънка. 13 градуса. Има там други неща, които мога да ви показва. Трип, одометри, раути и неща. И
сега виждам, че всъщност съм на резерва и трябваше да зареда, не съм заредил, сега ще ходя там за зареда и продължаваме по задачките и после към вкъщи. Да видим дали е удобен тоя мотор за мушене в трафик. За сега бих казал, че е удобен. Където бих се мушнал с R1-то, се мушкам и с този. Нещо, което мисля да махна, на което ми грози мотора, са огледалата, разбира се. Ще сложа и тук е такива малки, ще видя на тях дали се вижда. Първо, ако се вижда, ще махна тия големи огледала. И така. Но сега първо да го заредим. Полиция на пътна помощ. Малко е неприятно, че вали, но какво такова. Няма какво да направя по въпроса. Сега да го заредим. 9.5. Може добре. Но и колко литра ще събере. 10. Видите преди, че той дойде сух. И от Yamaha му сложиха малко, колкото е стигнал до бензиностанцията. Събира 12-13 литра. 33 лева. Мерси на гарите, ключа държателя. Много як. Ей, сега трябва да се науча да пускам мигачи, защото вече имам мигачи. Уха, тук какво задръства, не е. Много стабилно. А имам да свърша една работа в центъра, преди да се пребера. Много стабилно задръстване. Добре. Освен мигачи имам и авариен бутон. Бутон за аварийни. Надявам се да виждате. Добре. И позицията на камерата да ви е добре, но да. И с този мотор си става лейн сплитване. Както гледам, максималната скорост, която ще мога да го карам, докато се разработва, за да го разработа правилно, е, да кажем, 90, аре, с 100, всъщност с 100-110, може би ще мога да го карам, защото на 93-4 влиза на 4 хил оборота. Но то повече от това нямам да имам нужда, защото аз мисля да го разработвам не по магистралата, разбира се, защото не е хубаво да се задържа на примерно една постоянна скорост и да се кара така, ами хубаво е да сменя скорост и да се, така, да се кара в извънградска среда, да кажем. По някакъв път, където вредите скорости, за да може и те да се напаснат, за да може общо всичко да се напасне и друго си е да видиш стрелката на бензина на фул, на макс. Но това, колко е скуплив, дори в момента, когато не е разработен, много ме кефи. Как силата имаш от 0 оборота. От началото, много яко. И звука ме кефи, дори с оригиналната генерация. Представям си, какво ще е като сложа някакъв aftermarket аспух. Ще е много яко. Лудница. Седемнайсет градуса навънка. Постопли се с 2 градуса. Поспря да вали. Добре. Много ме кефи моторчето. Мотора. Много удобен. Леко е гълъб. Кефи ме как има мощ. Още от
1000-2000 оборота и не е да преплита, не е такъв да прекъсва, да плете, да... да прави тъгъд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 ъгъ
правде, за да ви показваме истината, тази истина, която се открива. Ко? В нито един момент, нито една... Как стримва тоя пич с 10 телефона, бе, брат? Какво е това нещо, бе? What the fuck? Хубаво работих, колко много ми хареса звука на този мотор. Много ми хареса. Минаваме тук, сега по Кремон София. Задръстено. Ето тук карах за пръв път ТНР преди... Няма и сигурно една седмица. И реших, че всъщност това ще е моят мотор. И сега си карам моят си мотор. Много яко. Готино, че си има гир индикатор, че ето тук мога да видя 13 км съм минал. Температурата на двигател е 94 градуса в момента. 95. 5,7 среден разход за тия 13 км, но то трябва да се покара, за да стане реален разхода. Мога да сменям и без стените, с леко връщане на гъста, една така чупчица, която явно не съм забравял. И си е много приятно, само надолу трябва да се връща с стените. Това по никакъв начин не вреди на скоростите, стига да знаете как да го правите. Идеята е, като давате газ и леко, съвсем леко отменяте, отнемате и в момента, който отнемете газа за частица от секундата, цъкате ловчето. Много ме кефи да го карам и е така прав, защото съм на някакви примерно 3 метра над земята и така виждаш абсолютно всичко. Много готино. Нямам търпение да го изкарам някъде оффроуд и съответно да го разработя, за да почна да му давам газ. Но си е студено, 15 градуса, си е студенко. Утре е това, което си го мислех да карам от сутринта, от 5-6 часа сутринта, за да мога да му понавъртя километри да го разработя, май няма да го направя. Или ако го направя, със сигурност ще се облека по-дебело. Примерно ще сложа мотодънките, най-малкото и едно термобельо, защото така няма да е добре, а и утре сутринта ще е едно примерно 5-6-7 градуса. Но това ще го преценя. Много зависи от това дали днес ще успея да си свърша работата или не. Стой там. Чакай, стой там. Това е ултимейт машината за нашите български пътища. Защото те не са идеални, няма какво да се лъжим. Не са перфектните пътища за пистов мотор. А с такъв мотор е удоволствие да се шофира. И аз даже още не съм си настроил качването в момента, няма и кога да е, но те първо ще ги правят тия неща. Те първо този мотор става все по-добър и по-добър и по-добър и по-комфортен и по-удобен. И така. И някакси това, което ме изкефи така при Ямахата, че тя е много natural такъв. В смисъл, много е натурална. В смисъл, вие трябва да си я карате, няма тракшън и няма такива неща. Няма такива глезотики, има само ABS, който може да се изключи.
което за града най-вероятно ще го карам себе. Аз съм оффроуд, със сигурност ще е изключен. Даже и за града мога изключа, ако ме подразни някъде, но да, много ме кефи това, че е някакъв, той е като по-голям кросов мотор, ама не баш. Мисля, по-голям, по-силен, пак е такъв събран, много ме кефи. Е, тук нямам търпение да, така, да мина с една прилична скорост и да полетя, както се казва. Сигурно се чуете сега как ще издържа да не му дам газ, да карам само до 4000 оборота и половина, като има 9, 10 000 оборота, 11, там не знам колко влиза. Ами, ще ви кажа как. Като си купите чисто нов мотор от магазина и планирате следващите 3-4 години да го карате, да правите трипове с него, да е нещо, което ще ви носи щастие, съответно ще искате да си го запазите в максимално добро здраве. Разбира се, този мотор нищо няма му стане. Сега в момента тук, ако почна да му давам цялата газ, почна да го карам на садна гума, но в дългосрочен план не стоят точно така нещата и затова беше една от причините, защо реших да го купя чисто нов, а не втора употреба. Защото при втора употреба имаше мотори на 2020 година, 2021 на по 10-20 хиляди км, зависимост от спецификацията и модификацията. Но да кажем 18-19 хиляди лева бяха 2021-2020 година моторите. И това, което им липсваше, е, че не бяха с това табло, което е много модерно и много готино, а с едно старо табло, такова не е цветно. Това е много по-яко. Оправили са и това копче, тук Гари ми каза, че се усещат по доста по-различен начин. Старите собственици на Тенарета страдат от това копче. Тези, които са от 23-та година, защото и те са с такова табло. От 23-та излиза вече с това табло. То горе-долу други промени няма. Само таблото и може би копчето са поуправили за 24-та. И педала на спирачката всъщност сега седи нагоре, не виждам хората какво се оплакват от него. Казват, че седи много надолу и трябва много да го натиснеш да работи. За мен е окей, в момента работи супер. И другата причина, поради която избрах да си купа нов мотор, а не втора употреба, че парите, разликата в цената беше много малка. Чисто нов този мотор струва 21400 лева. Български лева. А втора употреба мотори на по 10-20 хиляди км 2020 година струват 17-18-19 хиляди лева. Което за разлика от 3-4 хиляди лева някакси не си заслужава. О да, добре дошли в квартала Горна Баня. Ето тук този мотор е в свои си води. Така, и да, общо дето за това избрах да е нов и да го играя това с разработването. Защото ако си го бях взел втора употреба, разбира се, взем го и давам цялата газ. Нямам разработка, ама аз как, откъде ще имам гаранция, че някой го разработил правилно и както трябва този мотор преди това. Може да му дава цялата газ и аз да го взема на 10 000 км и той на 20 да си окоти мотора, примерно. Казвам, макар че тия тенарета са известни с това, че са супер здрави кучета. Но да, нямам гаранция и предпочитам за тия 3-4 000 лева отгоре да имам спокойствие и гаранцията от 2 години. Която дават от Yamaha. 2 години има гаранция този мотор. И не като сме на генерацията, няма и отпадна генерацията. Гаранцията, всичко, което е plug and play и не се пипа по електрониката и двигателът, примерно сменят бутала или се не мапва, примерно, няма да отпадна гаранцията и тя си остава. Питал съм, всичко е точно. Измръзнаха ми пръстите. 12 градуса стана. Така, оставам ви. Това е края на влога. Чао, приятелчета. И до следващото видео, в което ще пътувам и ще карам и ще разработвам този мотор. И ще се кефа на мотора по някакви заводчета. Надявам се. Предполагам. Не знам. Айде.